И здравейте хора, аз съм Кобеги и с мен е Булдозера и ще играя GTA San Andreas. И както ви бях обещал миналия епизод, че ще снимам на GTA, та нека да ходя на CGL. Не ще слушаш? Да, добре хора, Булдозер май не иска да говори. Вижте как карам яко на предница. То да ни даде пари. Знаете, аз не си тегля още игри, имам само Майнкрафт, защото компютъра е с едни програми и мога да ги бъгна от игри, нали? Да. И затова не си теглям, че аз си изтегля оригиналната, аз имам тя неоригиналната Майнкрафт. Крепки. GTA е И хора, сега трябва да дойда тук и тада, Big Smoke. Голям смоук. Уити Кендъл. Ние тези хора кои са, не ги знаме. Тези хора не ги знаем кои са. Big Smoke е този дебеля, но няма преди не ги знаем. Али! Али, ще фейл на мисията. Няма да е фейл, неща не са фейла. Знаеш ли колко трябва да е далече? Да Суит, ако му махнеш Суит и му сложиш М, става Суим, плува. Ай, какво? Не! Ти смок с и колата ти блъска това. Не! Ще умра! Дегай. Суит, трябва да се едини кой Суит. Брат ти. Той не е брат. Той не е брат. Суит ти е брат в играта. Пак! Хора! Ето ям. Тук не трябва да ползвам модули. Не е модулен. Коден. Това го размисли, че било много съпело. Блъснато самичък. За първи път я играя нормално. Гледай. Оп! Върчих се да мина от това. Май тук ти даваше оръжие. Да! Трябва на рейдера. Има една мисия, където Райдър се опитва да ви напуши. Да ви даде цигара. Да пуше. Знаеш, като отиваш на една мисия при военни. Това хора. И аз не знам каква е тази мисия, но то от Булдозера знае повече. Те ще ходиш в къщата. Не в къщата, май в едно гробище ще ходиш при... Отива се, че не мога да ги разкая само да видя. Те те чуват на американски, английски. Не. Тогава Райдер ме е братовчет, не? Да, Райдер ти е братовчет и Big Smoke е. Big Smoke не ти е никакво в крайната мисията предава. Big Smoke никакъв не ти е, само Big. В една мисия ти е бивш приятел. Знаеш, че на един лицето една кола му се беше глична? Знам, на мен така не се беше глична на това. А на тази мисия? Слизам, махам и вратата, да ми се отварям вратата и набахтявам ги и тръгвам. Не, Райдера отиде. И Big Smoke. Колко тази мисия не може да се фелде. Може да се фелде, ако вземеш кола. Ще да побързо. Ще ги изпревариш! Поне ли се ги изпреварвам? И добре хора, майче, това е мисията. Да, това беше това. Аз ми завърши. И добре хора, не ми се чака да видим, направо привъртам. Добре. Трябва да влезе в къщата. To save the game, добре. Трябва да свикнем обратно, нали? Да. Ама първо да разгледаме... Може малко да го превеждам, защото малко не разбира английски. Само да погледна отвътре как ще изглежда. Кой мога да го... Апа! Не, коти. Учите. Има една снимка на
долна на зимната. GTA Snow. И хора, това беше всичко от мен. И булдозера. И може да ти измисля тях. Няма да ти измисля. Да, хора, това беше всичко от мен. Не забравяйте да се абонирате за мен, както и за булдозера. И до другия епизод и довиждане.